От Казино Принцес ви представяме супер известния в покер средите Боби Моториста. Здрасти, Боби, как си? Как върви турнира? Колко чипа имаш? Здравей, Ками. Много добре съм. Чувствам се добре. В момента имам около 35, може би малко повече чипове, не съм ги брил точно, тъй като скоро взех една ръка и съм много доволен от деня. Добре започвам. Разкажи ни ръката, в която взе чипове. Васил, не знам как му е фамилното име, и той също мисля, че го познавате. Рейз на префлопа от бутона, аз от блинда си доплатих и той си бет на флопа, оттам отново си доплатих, на търна, не искам да си казвам ръката, защото той ще се ядоса. Не я казвай. На търна излезе асо, той беше агресивен, явно имаше асо, аз му влезе Холуин и той каза, и два чифта ще ти хвърля. Викам, иде чудесно за мене. И му показах, че имам шестица, нали? Той досега ме пита дали имам сет шестици, дали съм с асо и 6. И не, разбира се, така че ще го оставя. И ние няма да кажем. Виждам, че играеш с очила, винаги ли играеш с слънчеви очила? Много често, в по-големите турнири задължително. Тъй като все още имам доста емоции и опитвам се чрез тях да се поприкрия. Много ти благодаря за интервюто, много късмет и много успех ти желая в турнира. Да се видим на финална маса. Да, много благодаря. Мерси.